Какво? Режи го. Каква мръсна. Шаранска. Така. Нимо, дай се едно найлонче. Отвори. И какво сега? Айде му правим операция. Дай да видя баба как изглежда. Ама това е видео. Какво значи видео? Видео снимаме. Чакай се. Видеота бе. Кажи се. Дай ми едно найлонче. О, женски ли е, мъжки ли е? Да. Това хайвер ли е, ма? Да не се втелясва. Това женски, ма. То щел да си фърга хайвер. Къде е баба? Ето. Баба къде е? Баба, ръката е там. Баба ти като един хирург. Е така режат хирурзите. Да, е, къде го. Ема дъното. И там, мамо. Пането. Давай. Баба, иди Отвори да. да видя. Иди да идеш, бе. Ей се.